Колко народ практически умря без да е болен от COVID. Баба ми беше такъв човек. Баба ми влезе в инсулт в Ямболската болница и когато взе да се възстановява жената, тъй като вие дахте пари на лекарите и ги стимулирахте да търсят COVID. При един тест решиха, че има COVID и в отвратителната Ямболска болница, която няма асансьори, разнасяха жената с одеяла нагоре-надолу, за да я местят и я убиха там. И да, пише, че е починала от COVID. И майка ми не можа да погребе майка си, защото беше в оловен ковчег. Защото и това правите. Малко ви е това, което трябва да се случи на всички тези, които направите тогава това нещо. Не само на управлението на ГЕРБ, ами и на уния от ППДБ, които тогава държаха и здравно министерство и продължиха същата престъпна история. Без да броим милионите, които се изхарчиха от бюджета за някакви вещества, дето им викате ваксини, дето сега може да какво си ги правите? Що не си ги набиете всичките? Милиони ваксини. Отвратително постъпихте с българите и ще ви се стовари на главата, ако си мислите, че хората са забравили какво се случи с близките им. Защото това с оловния ковчег не беше само при нас.